Вие заслужавате да бъдете финансово обезпечени, да имате самочувствие, да бъдете обичани, да бъдете ценени. Най-голямата битка аз водя със себе си, с начина, по който виждам нещата. Възпитанието на моите емоции са моята най-голяма победа. Аз, Петя, решавам това, което се случва, какво е. Урок, провал, предизвикателство или успех. И аз взимам решение как да продължа. Опитвам се да се разделя с възпитанието на моята майка. Опитвам се да се разделя с товара от спомени, който нося на гърба си. И това беше до миналата година. До момента, в който аз взех решение да бъда друга версия на себе си. Въпреки опита от телевизията, аз се ужасявах, че ще застана пред камера. И всеки ден аз преодолявам един от тези страхове. Всеки ден се събуждам и си казвам, че днес това ще направя това, което не направих вчера. Да, мога да снимам видео без образ и това, което говоря, пак ще бъде полезно. Не го разглеждайте като Википедия. Ползвайте го. Потърсете допълнителна информация, задавайте ми въпроси, аз ще ви отговарям. Мога да го предложа чрез аватара. То пак ще стигне до вас. Идеята е аз да се преборя с моите страхове, това, което утре ще ме спре, с това, което утре може би ще ми попречи. И вие го можете. Спрете да мислите напред. Мислете за днес. Какво ще направите днес, за да се случи това утре? Мислете за себе си като за безсмъртна душа. Мислете за себе си като супергерой. Започнете да преосмисляте кой сте, какъв сте, какви са вашите умения, възможности, знания и пред вас ще се открие път, трасиран с светлинки и малки флагчета, в който вие с вашия сал ще акостирате на този остров, където ви очаква всичко това, което мечтаете. И не забравяйте, целите трябва да са постижими, което означава да бъдат малките стъпчици, които трябва да изминете, осъществявайки големия план на своя живот.